Здравейте, приятели! Чудили сте се някога колко е сложен света, в който живеем? Аз съм се чудил винаги. Осмелих се да направя пътуване в дълбините на историята и да посоча 20 открития на човечеството, които ни правят това, което сме. Да продължим пътешествието си с епизод 8 – парната машина. В днешния свят сме свикнали да използваме много машини за нашите дейности. Много от тези машини се задвижват от двигатели, като коли и други, но тяхната поява не би била възможна без стъпката парна машина. Дори токът, който идва вкъщи, се произвежда от последния модел парна машина. Самата атомна електроцентрала е огромен бойлер, който задвижва парогенератор. Същото е и в топлоелектроцентралите. Едни големи парни машини, колкото и да не ви се вярва. Да благодарим на учените, които посвещават усилията си на задвижване на човешкия свят чрез агрегати. Ранни опити и идеи. Още през първи век след Христа, древногръцкият учен Херон от Александрия описва еолипил, устройство, което използва пара за въртене. Това по-скоро е научна играчка, но показва познанията за силата на парата. През 16 век османският учен Такиюдин и италянецът Джовани Бранка описват примитивни парни турбини. През 17 век има няколко изобретатели, които правят важни стъпки. Джеронимо де Янц и Бомон получават патенти за парни помпи за изпомпване на вода от мини в Испания. Дени Пепен работи върху съд под налягане, предшественик на тенджерата под налягане, и експериментира с бутала, задвижвани от пара. Първите работещи парни машини. Томас Сейвъри патентова през 1698 първата комерциално използвана парна машина. Парен помпен агрегат, предназначен за изпомпване на вода от мини. Неговата машина използва пряко налягането на парата върху вода. Томас Нюкомен създава около 1712 г. по-ефективна парна машина, наречена атмосферна машина. Тя използва бутало, отделящо кондензиращата пара от водата, и се базира на атмосферното налягане за извършване на работа. Машината на Нюкомен става първата комерциално успешна машина, която може да предава непрекъсната мощност. Революцията на Джеймс Уат. През 1760-те и 70-те години шотландският инженер Джеймс Уат прави значителни подобрения на машината на Нюкомен. Най-важното му изобретение е отделният кондензатор, патентован през 1769 г., който значително повишава ефективността на машината, като елиминира необходимостта цилиндърът да се нагрява и охлажда циклично. Уат разработва и други важни нововъведения, като двойно действащата машина, където парата движи бутало и в двете посоки. Преобразуването на възвратно постъпателно движение в вертеливо, чрез коляно-мотовилков механизъм и по-късно чрез планетарни предавки. Центробежният регулатор за поддържане на постоянна скорост. Машините на Уат, произвеждани в партньорство с Мачо Болтън, стават основен двигател на индустриалната революция, като намират приложения във фабрики, мини, железопътен транспорт и корабоплаване. Уат няма специално образование и работи като майстор в работилницата към Глазгоуския университет. Пътят му към световната слава започва с изпълнението на съвсем обикновена задача – ремонт на машина на Нюкомен.
Той установява, че принципът, върху който е създаден моделът на Нюкомен, е погрешен. Тъй като парата е еластично тяло, разсъждава Уат, ако между цилиндъра и изпускателното устройство има връзка, парата ще проникне там. Именно там тя ще може да кондензира без да се охлажда цилиндърът. Така се ражда идеята за най-важния елемент на парната машина, отделен от работния цилиндър топлообменник или кондензатор. Уат започва да работи над своя модел, който днес, след повече от 200 години, може да се види в музея в Лондон. На 9 януари 1769 г. получава патент за начини за намаляване на разхода на пара и вследствие на това на гориво в огневните машини. Благодарение на икономичността си, парната машина на Джеймс Уат получава широко разпространение и изиграва огромна роля за прехода към машинно производство. Машината на Уат използва 75% по-малко въглища за загряване на водата от тази на Нюкомен и затова е по-евтина за експлоатация. Уат продължава да доусъвършенства машината, като добавя възможност за въртеливо движение, което е подходящо за задвижване на фабрични машини. Това отваря възможност фабриките да не се непременно разположени в близост до реки и ускорява индустриалната революция. Ранните машини на Нюкомен и Уат са наречени атмосферни, защото важна роля в генерирането на движение играе частичният вакуум, генериран от кондензиращата се пара, противоположно на налягането на разширяващата се пара. Използваният цилиндър е трябвало да е с големи размери, тъй като върху него упражнява дейност единствено атмосферното налягане. Парата се използва само за компенсиране на това налягане, превръщането на буталото в начална позиция. Да продадеш продукта си. Много интересен е бизнес нюхът на Джеймс Уат. Много интересно е превръщането на продукта в стока, както се нарича днес маркетинг. Самата парна машина е още твърде голяма, дори не може да се инсталира във влак. Съответно, как се продава нещо голямо? Ами просто казваш колко е малко. В случая Уат презентира машината си чрез мощността си. В Шотландия е имало много мини и чрез коне те вдигали минералите, които копаели. Тези коне чрез тегляне задвижвали система от скрепци, съответно парната машина не може да бъде полезна, ако не може да бъде елементарно описано какво може да върши. Като пак напомняме, че е огромна. Уат създава термина конска сила. Той измерва теглителната сила на един кон, който извършва работа в мините. Вместо да прави графики и сложни сравнения, за да бъде разбрана мощността на парната машина, той просто казва, че тя има 20 конски сили, а вие използвате 10 коня. Съответно тя е 2 пъти по-мощна. Така непознатата парна машина се превръща в познатия кон, който ще бъде заменен в тегленето на рудата. На Джеймс Уат е наречена и международната единица Ват, единица за мощност в международната система Си. Тя е наречена на Джеймс Уат заради големия му принос в развитието на парните машини и индустриалната революция. 1 ват е равен на 1 джаул енергия за 1 секунда. Просто казано, ват измерва колко бързо се извършва работа или се пренася енергия. Например, кружка от 60 вата консумира 60 джаула енергия всяка секунда. Един мощен двигател може да има 1000 ватове, киловати чак. Развитие през 19 век. През 19 век парните машини продължават да се развиват и усъвършенстват. Появяват се различни видове машини, като компаундни машини, използващи парата на няколко етапа, за да
за по-висока ефективност. Високооборотни машини и специализирани конструкции за различни приложения – локомотиви, парни кораби, стационарни двигатели. Изобретатели като Ричард Тревитик и Джордж Стивенсън играят ключова роля в адаптирането на парната машина за железопътния транспорт. Робърт Фултън е пионер в използването на парни машини за задвижване на кораби. Залезът на парната ера. В края на 19 век и началото на 20 век парната машина постепенно започва да бъде измествана от нови технологии, като електричеството, двигателя с вътрешно горене и газовите турбини, които често са по-ефективни, по-компактни и по-чисти. Въпреки това, парните турбини все още се използват широко в електроцентралите за генериране на електричество, където се възползват от високата си мощност и ефективност при големи мащаби. Историята на парната машина е свидетелство за човешката изобретателност и способност да използваме природните сили за наши нужди. Тя изиграва централна роля в трансформирането на обществото и полага основите на съвременния индустриален свят. Благодаря за вниманието. Това беше за днес. Приятен ден!